И така, скъпи приятели, намираме се в Подгумер с нашия влог. Отново сме с най-добрите карачи в София на електрички и влог. Отдоляваме невероятно трудни терени. Добре, че сме с електрически велосипеди. Защото тук иначе щяхме да сме поне на 1 литър пот до сега. Лошото е, че трябва да стигнем там, където се видят дървета. И преди да се една парасна от тук.